Така, приятеля, навън е било студено. Нищо лято или пролет. Пролет, не. Така да добре. Той не знае, че е студено и ще бъде това и след това и я подях пънки. Добре, хайде да се му направим сътей. Да! Аз също така, че майка има директор. И така се казва това, което снимам сега. И е първа част. Също така, че тази малка чанта е с нейния грим и стои там. Те отиват при майка си. Защо миналата директорка е тук? А така изглежда майка им. Към третия етаж. Ето и сега си се представя. Така че бебето са там. Не знам, това има чанта. Това е по-малко, а това е по-голямо. Това е Макс. Това беше Еми Макс. Сега да потърсявам. О, вие сте тук. Да, трябва да взимате профича. Трябва да оставя с още бъдат за темите певета. Разбира се. Защо са гладни? Ако не чухнете, нямам да има всеки Също така, че ако говоря малко английски, учил съм английски доста. И майка ми е ходила в Англия заради това. Джис! И чантата им. Ок. По-добре ми вземе чантата и на мен. Ок. Това да я в неговата граница. Мага! Това съм си ограл. Долу и отиват в къща. Секюрити, когато преминават, отиват в автобус. Смотри някога по-бързо! Влезнахте. Това не го виждате. Който се качат в автобус. Той се кара. Трябваше се от класа. Готови сте всички да тръгнем. Да! Защо въобще пита? В главата е. На ум го казва. Дяд си мислил. Защо трябва да ми дават адто? Защо трябва да ми отговарят? О май гад, чуваме те, дядо. Да, със сигурно чуваме, ти викаш. Защо ще трябва да власти си деца, когато тръгват? През зимата. Ето тази среза. Те са с бебета. Естествено, те са учени. Ама не са. Мамка да се срезах от този тъпъв тупо. Продължавам. От Северния полюс. Защо тази в Северния полюс живее? Никой не знае. В София сме. Спираме в София. Сега не е трябва. Правим сделки. Посредния град е Лимпелин, където аз живея. Спираме в Лимпелин. Най-накрая. Ски се прибрали. Отивам в къщата. Ето прозорче, много яко. Аз така съм. Това трябва да се да го снимам. Как си де? Най-накрая сме до вкъщи. Взема си ключовете, той казва. Мартин казва. Взели ключовете. Изгуби ключа и трябва да го намерят. Супер. Ти чантата. Отивам се в стаята. Когато всичко е защо всичко аз трябва да нося? Защо така казвам? Мукни! Трябва да се пуска в нещо хубаво. Най-накрая да изгаря на телевизора. Мога да пусна бебето, трябва да изчапам чантата. На втория етаж. Просто си остава чантата
и се отиде догоре. И ще се облека първо. Когато отива на третия етаж, отива всичко да... ще се покажа на място. Защото когато сложи всичко на място, чакай малко. Татко спи. Това да се буда. Съм да стана. Тате, събуди. Тате, събуди се, моля. Какво искаш пак, скъпа? Не съм ти скъпа, нито беб, нищо. Аз съм ти дъщерята, най-голямата дъщеря. Ти си пропуснал работа. И си гледа децата, аз трябва да съм в училище. Как в училище, майка ти? Не ги взели остави. Не ги разбира се. Заведохме ги в училище, защото тя директорката и сега остана. Аз ходил съм на работа. Не разбира се. Става да си, мога да ти изгодят. И мама само да работи. Те знаят колко купува това. Сега гледай децата за наказание. Неотговорен си. Дори всичко направих и пакнах куфара и направо и ги приспи, защото там не могат да спят, защото е неудобен диван има. Добре, да ставам. Когато се оправи. Също няма да се обричам нещо. Може би просто да ще остане така. Нещо, колко ще обричам. Това е домашно и е удобно. Добре. Просто ми се приспи така. Някакви шапки трябва да ми сложа, не ти. Заспивайте. И на мен много гладен и трябва да си настроя камерата да гледа. Така ще. Не да забравят минуто и просто тиха. И да. Тате, трябва да съм на втора. Добре, мъдрено да готви спане това да свързи. Приспах бебетата так му. Добре, просто готови. Нали трябва да си като майка си. Не съм сега итмогена, съм писахме цял ден. И учихме колко едно прошено. Наистина. Да! Това е твърдо грешно. И се карахме, трябва да правим бебета. Просто заготви нещо. И за мен, и за Мартин. За бебетата са яри. Защото ги нахраних. И мама. Добре, хайде.